Забелязах, че много от вас не правят разлика между Save и Save As. Затова реших днес да разясня какво точно представлява Save и какво точно представлява Save As. Когато започваме с абсолютно празна бланка, е хубаво още от самото начало да направим запаметяване на документа, нищо, че той е напълно празен. Така ще сме сигурни, че когато започнем да работим с документа, на определен период ще се прави auto-recovery, т.е. автоматично запаметяване на документа, дори и да сме забравили да го направим това в определен момент. Започваме с запаметяването. Можем да изберем да запаметиме документа по няколко начина. Единият е чрез бутон, който избрахме преди това да бъде въведен ето тук в Quick бара. Другият вариант е от менюто Файл да отидем да изберем бутонът Save отново, да изберем мястото, където ще стане това запаметяване. И третият вариант, най-бързият, е с клавишна комбинация Ctrl плюс S. Това са трите варианта, които могат да се използват. Сега ще запаметим един такъв примерен документ. Ще го наречем, да речем, упражнение. Можем да изберем къде да бъде запаметено мястото. Тук в ляво се разполагат различните места, които искаме. Най-често това става на работния плод. Слагаме документа на работния плод, ето го и формата, който сме избрали Doc, и запаметяваме. Ето тук от Doc 1 стана упражнение. Сега може да започнем да си въвеждаме документа. В един момент обаче ние решаваме да променим формата, решаваме да променим мястото, а защо не и заглавието на документа. За да стане това, най-бързият и лесен начин е да дадем Save As. Въвели сме си, да речем, някакъв документ, някакъв текст и решаваме, че това не е мястото, където да съхраним документа. Ние го сложихме на работния плод, не е и формата, който желаем. От тук можем да променим да не е упражнение, а да речем да е опит. От падащото меню може да променим веднага формата. Решаваме, че ще е DocX. Ще е с повече ефекти, съответно, защото DocX поддържа доста повече неща. И решаваме да не се намира в C на работния плод, а да го изпратим в Docs дяла, където да го запаметим. Даваме Save и сме готови. Това е всъщност разликата между Save и Save As. При Save запаметяваме документа там, където си е създаден, с това име, с което сме го създали, с този формат, с който сме му задали. Докато при Save As ние може да променяме мястото, формата на документа, както и самото заглавие на документа. Това е в общи линии разликата между Save и Save As.